Здравейте хора, аз съм Йовеслер Лен Първа и днес ще вам правя клип на една от моите много любими игри, Hero Zero. Така, значи успях да вляза в отбора от Ромните Пончики, който е един от най-силните. Всъщност е на трето място и съм сигурен, че днес ще успеем да стигнем до първо място. Днес бихме Desert Eagle и ми откранахме единия трофей. Ние имаме сега 4 трофея и скоро ще имаме и 5. Мисията им свърши. Значи Хелоин мисиите свършва сред 3 часа и аз успях да събера общо 2-6, 47% са изпълнени. Но толкова. Сега си пусна просто една мисия с един на ниво, аз съм 173-то ниво. Имам и още един акаунт. Доктор Ено, който е 134 ниво, има 50 000 слава и е в Пингуин в Маркаскар. Всъщност Шанива не е винаги бил мой, когато аз бях 90 ниво с Доктор Ено, той герой бе 117 и ми писаха искаш ли го, аз се съгласих и го взех. След той, може би един месец, като го взех не съм влизал и там започнах да го развивам. Сега имам 69 000 слава, малко да натъпам. Ще я бия. Искаме такъв помощник. Браво на мене! Трябва да се оправя за силата, трябва и на него съм направя 2000. Не знам какво става в отбора. Защо Хена ни е лидер? Има си някакво смахвателно причина. Не се знае. Е на 93. Най-силният играч в играта. Герой топ 10. Тя по ниво послава. Тя води убедително. Flash Power е води по ниво, обаче не е толкова силен, колкото ния. Ето като я пише кога, колко е успял. Я магазин много проверих и нищо не ми помага. Бустерите съм си бил дълго, сега събирам 10 пончика и си купя за показателите. Имам една, остатък още 9. Много се харесвам това отбор. Значи, за да влезете в отбора, сега ще ви прочета. Значи, прочете го внимателно, за да бъдете член на отбора. Забранено е напускане на отбора за сваляне на слава. Трябва да пишем на колко сме години и да е на български. Приемат се нови членове. Приятелски отбор Търговище. Да си, винаги да се трябва играе. Да играеш 8 месеца и да си едва 200 ниво. Да се движи скорост на оклюв. Не може да влезеш в отбор. Трябва да си имаш бустър за мисии. Да си с добро развитие на показателя. И да си в топ 100 всяка седмица, ако не сваляш слава. Тук въпрос е линк за играта и инфо за помощници, още един линк. Така. Отново е лидерка. Ами това ще от мен. Очаквайте още ключите. Ще правя ключите, когато Тронните Пончики се бие срещу някой отбор. Надявам се да ви е харесало. До скоро!